Литек замина за 3 седмици в Испания. Новият наставник на тима Любослав Пенев ще води оранжевите в престижни проверки срещу отбори като Динамо Загреб, Рубин Казан, Днипро, Спартак Москва и Динамо Киев. Контролите на испанска земя ще дадат възможност на футболиста да бъдат забелязани от водещите отбори в Европа и евентуално да бъдат продадени в чужбина още тази зима. Ловчани вече разпродадоха най-добрите си играчи Данила Сприли и Страхил Попов след новината, че отбора няма да може да продължи участие в А група. Любо Пенев вече води Литекс през сезон 2010-2011. На летище София оранжевите не скриха, че очакват да продължат участието си в елитната ни група и ще се борят за шампионската титла на България.